Къде? Хубаво ли? Хубаво ли? Чакай. Вързи ти, какво бляскаш, бе? Хубаво ли? Хубаво ли, Ланче? Да? Той иска да иде. Той иска. Дай му го. Трябва да ми сестрата ти го слага под носа и пак си го паха в устата. И си го прибира. Той взе си. Не изтърпяй го, бе. То е само дръжката на лапа. Чакай. На нея повече хареса прасковата от него. Голяма уста идва. И той глади. Направи на него. Чакай, сега ще дам за тебе. Чакай. Не, захапа го. Цялата го хапа. Боли се разбрали, че това е онова киселото? Чакай, Лър. Чакай, давам го. Ето. Чакай, ето. Чакай. Ето така. Така. Ето. Ето, чакай да ти сложи един лист.